Лаптопи получиха участниците в отбора на професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт за представянето си в състезанието по социални иновации, организирано от Junior Achievement. Казанлъшките ученици премериха сили с отборите на останалите градове в страната в националния кръг и се извоюваха правото да защитават честта на България в международния кръг, където в онлайн състезанието участие взеха и отбори от Бразилия, Индия, Съединените щати, Великобритания, Румъния, Китай. Автомобилен колан с биосензори, отчитащи човешкия пулс и предотвратяващ пътно-транспортни происшествия, и оранжерии, отглеждащи много редки растения със специфични свойства, които подпомагат възстановяването на почвата след природни бедствия. Това са двете идеи, донесли славата на казанлъшките ученици. Онлайн състезанието бе проведено чрез иновативна технология за виртуални стаи, като представянето на проектите бе в реално време, разказват учениците от професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт. Първата идея беше за създаване на социална иновация, която ще подобри или спомогне за предотвратяването на дадени проблеми в обществото. Ние разработихме идея за автомобилен колан, който има биосензори и отчитат пулса на човека и следователно предотвратява ПТП-та. Втората идея, която представихме на световния кръг, беше за оранжери, които ще отглеждат растения, които са много редки и имат специфични свойства, които спомагат за подобряването и възстановяването на почвата и околната среда след различни природни бедствия. На световния кръг се представихме изключително добре спрямо останалите състезатели. Дори самото жури изказа похвали към нашия отбор, че презентацията е била изключително добра и самия начин на презентиране бил изключително добър. Спечелиха руснаците всъщност, но все пак сме щастливи, че спечелихме националния кръг и това е едно много голямо признание за нас. Относно самите лаптопи, те са наградата, която получихме за спечелването на този национален кръг и заявяването на световния кръг. И ние сме много щастливи, че ни награждават с толкова хубава награда, понеже си е наистина функционална и наистина качествена.